Въпрос. Добре де, толкова ли не може да се получи връзката между крал и кралица? Може да се получи, но много рядко и много скъпо. Просто се питам един въпрос. Какво и как ще реагира кралицата? Всъщност как ще си замълчи, когато кралят прави нещо 200% грешно? В началото, принцип, когато се срещнат крал и кралица, се усещат като сродни души. Защото и двамата са интелигентни, имат визия за нещата и се получава едно нарцистично разпознаване «ти си като мен». Но това всъщност е влюбване на егото. И после кралицата изведнъж почва да отстоява права. Почва да се съревновава и се получават неразбирателствата. Защото тук кралицата не може да прояви силната си страна, да вдъхновява и да мотивира. И двамата просто ще искат нещата да се случват по техния сценарий, а знаете, че в една връзка трябва да има само един режисьор. И всеки момент, в който коригираш дадена сцена, се усеща като подкопаване на властта. Просто смятам, че в тази връзка няма кой да пусне властта без да се чувства обезценен. И тази връзка се проваля не от липсата на любов по-скоро, а от излишък на власт. Просто не е създадена кралицата да следва един крал. Или трябва да се смали, или да си тръгне. А и двете неща не мога да ги нарека любов.